Искаш ли да разбираш как Google класира сайтове и да се научиш да го правиш? Аз съм Геннадий Воробьов, фаундър и CEO на NetPeak България. През последните 10 години съм работил по стотици проекти, големи, малки, онлайн магазини, портали. Това са сайтове като Базар.bg, Имот.bg, Mobile.bg и сме натрупали доста опит заедно с тях. Реализирали сме най-смелите стратегии. Постигнали сме наистина впечатляващи резултати. Има случаи, когато не постигаме резултати или напротив резултатите са лоши, но всичко това ни учи. Готови сме да споделим целият този опит с вас. В рамките на курса SEO Analytics ние ще разгледаме темите като въведения в web, как работят сайтове, какво представляват файловите системи, бази данни, много накратко, за да можем да разберем и да започнем нашият път към SEO. Ще направим въведения в SEO. Ще говорим до някъде и за технически аспекти. Как да работим с съдържанието, как да пишем съдържание за web, как да пишем съдържание за нашите вебсайтове, как да проверяваме за грешки в нашите вебсайтове, в сайтовете на нашите конкуренти, как да правим анализ на търсенето, на ключовите фрази, които са релевантни за нашия бизнес, за нашия вебсайт. И също така, как да правим качествен веб анализ, как да анализираме резултатите от SEO или от други рекламни стратегии. След преминаване на курса, вие ще имате необходимите знания за това как работи търсачката, как да правим анализ на търсенето, как да правим технически аудит, как да боравим с Google Search конзолата и как да работим с Google Analytics. Курсът е подходящ както за начинаещи, така и за хората с опит в маркетинга, които искат да надградят своите знания в SEO и Web анализа. Ще се радвам да ви видя на курса SEO и Analytics.